Здравейте, приятели! Малко да поговорим за едни проблеми и ситуации, които мене доста ме засягат. А именно какво? Масово гърците по плажовете започнаха да чарджат хората за шезлонг и чадър, както в България. Това до какво ще доведе? Ще доведе до намаляване на българските туристи. Гърците си помислиха, че ние много обичаме тяхното море и на всяка цена ще сме там. Сега искам да разкажа малко нещо на българските арендатори на плажове, хотелиери по българското Черноморие и всякакви хора, които се занимават в туризма. Сега ще ви обясня защо българският турист избяга или аз защо не ходя на българското Черноморие. Там са 3 причини. Първото, което е, отиваш и трябва да платиш за шезлонг и чадър без нищо в замяна. Защо трябва да плащаш? За плажната ивица, която по презумпция е твоя. Ти си български гражданин, това е плажна ивица в България, на българско Черноморие. Тя по презумпция е твоя. Ти започваш всеки ден с минимум минус 50 лева. Това хората ги дразни. Мене лично ме дразни да давам пари без да получавам нищо в замяна. Второто, което е отношението. Всички ти се дърват, всички ти се карат, всички ти дават акъл, дават ти това не можеш да правиш, това не може, ограничения, натоварване психическо и отвръщаване от българското Черноморие. Отяждат ти се в ресторантите, отяждат ти се в хотела, отяждат ти се на плажа. Някакъв спасител там, дето си мисли, че е Батман или Робин, ти се дърви и излез в лес, излез свири с една свирка, къде ти идва да му набиеш в мозъка, да не мога да свири повече. И това те натоварва психически. Поне мен ме натоварва. Третото нещо, което е. Плащаш за нещо, което първо не струва толкова, второ, цялата услуга и целият сервис е отвратителен. Какво имам предвид? Отиваш на ресторант, цакат те. Както се казва, цакат те с топла бира. Не може за порцика цаца да плащаш 12-15 лева. Не може за една бира да плащаш 6 лева. Най-малко. Не може такива безумни чарджения. Идва сервитьорката или идва някой, който ти се дърви. Той не те обслужва приятно, засмяно и хубаво, а той ти се дърви. Какво ще искаш? Защо го искаш? Самото отношение е защо си дошъл тук. Какво правиш тук? Вижте сега, ние сме клиенти, ние сме туристи. Ние не сме задължени да търпим вашето болно и лошо настроение. Плюс това, много от хората, които ходят по Черноморието и натам-насам, са хора с възможности и хора, които са били в чужбина. Отношението към клиента в чужбина изобщо не е такова като в България и това натоварва хората. Поне мен ме натоварва. Това са 3 основни причини, защо българският турист напусна Черноморието. Да оставим презастрояването, да оставим такива структурни и такива други въпроси, които пак натоварват, но пак може да се изтърпи. Цялата система е отношението и услугата, качеството на услугата. Плащаш за нещо, което не има качество, храната е безвкусна, хотелиерите и ресторантьорите и всички се държат отвратително и не им пука за теб. Не им пука какво ще ти дадат. Едно хранат прасета, давай да мине, то ще дойде, утре си ходи и дреме ти. Всичко е ден до пладне. Затова българският клиент, българският турист избяга от Черноморието. Отидахме на Гърция. Преди да почнем да инвазираме Гърция, защото много българи почнаха да ходят там, всичко беше окей. Всичко беше хубаво, приятно. Отиваш, сядаш си, поръчваш си едно кафенце с една минерална водичка, ти го носят, плащаш 1,50 нормална цена. Ако ти е кеф, ядеш, ако не ти е кеф, не ядеш, и имаш свобода. Какво направиха вече гърците? Почнаха да чарджат за чадър и шезлонг.
почват да те задължават да имаш минимална консумация. А това до какво довежда? Това довежда до нагнетяване на напрежение. Човека отишъл на почивка, не иска да му се дава акъл как да почива. Какво може да направят българските хотелиери в момента? Много интересен трик, който ако някой ме слуша и му дойде на акъл, ще върне абсолютно всички клиенти обратно за 1 до 2 години. Направете чадъра и шезлонга да не се плащат, а да има консумация. Кафе, минерална вода, 3-4 лева. Нормално. Нормално хара, защото една минерална вода в магазина е 40 стотинки, едно кафе още 40 стотинки. Това са 300-400% надценка. На всеки шезлонг, на всеки чадър ще ги убиете. Хората ще си плащат, но искат нещо в замяна. Разбирате ли? Нещо дори и малко. Така, първата стъпка. Втората стъпка. Оправете малко сервиза. Хората да са засмени. Обърнете внимание на клиента. Не го игнорирайте. Не се дръжте сякаш така, той ви е длъжен там да ви седи. Той не е длъжен, затова избяга. Върнете го с отношение и качество на услугата. Искате невероятни пари за ядене и за храна и за такива неща? Просто дайте по-добро качество, дайте по-добра услуга. Така всеки ще дойде и ще си хвърли парите и ще е радостен. Ще се радва, че му взимате парите вие. Разбирате ли? А не гърците. Разберете, хората, които избягаха от българското Черноморие, всички го обичат. Но просто вие ги отвратихте с вашата услуга и с вашето качество. Затова избягаха. Трето нещо, което може да се направи, е да се дават различни преференции. Когато си българин, когато отиваш на почивка, да има някаква поощрителна награда един вид. Бомбонче. Дай бомбонче на човека. Какво имам предвид? Отиваш, казват ти, 4 нощувки плащаш, една безплатно. Ще върне абсолютно всички. Всеки обича безплатното. Всеки обича далаверата. Ние сме такъв народ и сме закърмени с това. Разбирате ли го? Дайте им малко, за да може да ги върнете. Така всички българи ще се измъкнат от Гърция. Положението с Гърция в момента какво е? Гърците си мислят, че ние вече сме задължени там да ходиме. Почват шезлонги, чадъри, твати, оновати, консумации. Почват да развалят услугата. Аз хода от 12 години на едно место, казва се Керамоти, оттам тръгва ферибота за Тасос. Преди 12 години отношението беше едно. Последните 1-2 години малко спират да ти обръщат толкова внимание. Малко не ги интересуват клиента. Защо? Защото се пренасити. Пълно е, фрашкано е. Август месец не може да се седи, не може да намериш шезлонг. Когато аз почнах да ходя там, август месец беше празно. Седиш на първа линия без абсолютно никакъв проблем. И никой не ти пиле. А вече почнаха. Кафенцето с минералната вода беше 1,50 евро. В момента е 4,50. Всичко се дигна заради българския клиент. Другото, което е, много българи започнаха да купуват хотели, ресторанти и да работят в Гърция. Защо? Защото туриста се насочи натам. И какво доведе това? Това доведе до разваляне на услугата. Във всеки аспект. Хотелерство, ресторантьорство и отношение, както казвам. Не забравяйте, приятели. Това ще доведе до изнасянето на българския турист и от Гърция. Така че тези тарикати, които си мислят, че на Гърция, като купат хотелче и ресторанче български и като не им пука за клиентите, ще е вечната далавера, имам лоша новина за вас. Това няма да се случи. Ще стане същото като с българско Черноморие. Където отидеме, само рушиме. За нищо не ставаме, не сме трудолюбиви, а сме измикяри. Бяхме най-хубавия народ, сега сме измикярите на Европа. Приятен ден от мене, успех, радвам се, че гледате видеята ми, моля репостуйте видеята ми, за да помагате на мен и канала ми. Ако ви харесва това, което правя, лайквайте, шервайте и съскрайбвайте. Приятен ден от мене и успех на всички!